Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod P2PR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мием 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Монстре! Айде! Кажи бе! Айде снимаме! Нещо! Какво? Що да снимаме, не искам. Не те питам дали искаш. Окей, не ме питай. Аз просто няма да влязам. Да, да. Я да си вземеме достъпо Иванчо. Ау! Не успях да кикна, брат. Не ми пука. Ще ти запука. Купих се членство при Иванчо. Радваме се, че сте член. А, споделил ли съм, бе? Аз не съм гледал. Дано. Кво, в картата ли си показваше за са? Аз ти подарих безплатна видеокарта! Ти тук ще ми реве, защото ако съм ти видял картата, брат, знаеш колко ми пука за картата ти? Де да те знам, бе, брат, ти е удупница му, аз те... Сериозно ли, бе? Майко, мислих, че поне толкова ми имаш доверие, бе. Да, бе, доверие, аз не имам доверие, освен на себе си. Бах ти лошия, брат, садна ме. Не, ми зарежда Иванка. Да не ти зарежда, не заслужаваш. Що? Защото ме садна. Заслужаваш си. Добре. Ти си използвач. Аз? Да. С какво съм те използвал тебе? Всеки ден ме караш да снимаме. Оооо, много те използвам. Няма да снимам, защото баща ми е решил да застане в коридора, бате, до мене и да крещи на баба ми, че не мога да си прави телефона. Значи интересен факт, дядо ми преди няколко дни си взе смартфон и трябваше да го уча. Това никога не даваш на баба и дядо да ползват смартфон. Еми исках аз какво да направя. Кой ли си мисли за тебе, че хълцаш? Смисъл? А, майка ти. Ама 100% е тя, да знаеш. Сигурен съм. Отговор ниво първи клас. Браво, монстре. Нали? Това е целта. Не, първи клас още не знаят какво е майка ти. Вече от трети нагоре. От трети до пети. Или даже до шести. Ако са големи аутисти и до седми. Брат, още в детската знаех, моля ти се. Хубаво, аз в детската не помня. Помня, че ми падна зъб в супа. Какво? Ядах си супата и ми падна зъб. Ужас. Също и докато пях, нали, там има едни лелки. Музика ли има в детската градина, часове по музика ли има, не знам, просто ни карат да пеем и аз пях и ми падна за върху пях. О, майко, смяти колко ужасен глас имаш, че да ти падне зъбчак. Последният зъб, който ми падна, знаеш как ми падна? Аз не знам дори, че ли той трябва да ми пада. Ядах си луканка просто. Тирах си в кухнята, ядах си луканка и изведнъж опа зъб. Какво в луканката ти се заби зъба? Не бе, дъвчих луканката и падна за бъдо, като си дъвчих. Аз си ги вадех само с пръсти. Другия път беше като... Бях си пред нас и си лижих сладолет и ми падна за пъщето. Не знам как. Брат, ти помниш как са ти паднали всички зъби ли, бе? Не всички. А, не помня как имаше един... Който докато ми го валяше... Чакай, чакай! Искаш ли ти кажа... Значи, за мен много добре не помня, но помня за брат ми. Как си изби един зъб? Знаеш ли как? Ще нали знаеш... Стъргалките за обувки или как се наричаха? Не ми кажа, че си е забил в устата стъргалка за обувка. Така... Има една външна. Карахме колела и той се преби с колелото и си удари главата там. И си изби зъб. Това не трябва ли да му разбие чинето? Ми, изби му само зъб, не знам как. Явно е била тъпа. Не беше тъпа. Железна беше.
Е, желязна, но е била изтъпена. Брат, аз карах зад него и го видях, ми стана супер кофти. Не знам. Аз, на мен не ми става кофти, ако не съм аз. Или не някой от семейството. Грам, не си загрижен. Да, ще ми е интересно, какво ще направят на човека, ако... Искам да го видя после как ще изглежда и да му гледам... Млъкни, моля те! О, що? Не може да си такъв, откъде разам, извратеняк. Изпотих се, брат, да те слушам, честно. Изкапания, ме гони, гнусна мечка, Лейна. Искам да купя на майка ти шадраван. Защо? Не знам. Който продава шадравани, да знаете, заинтересован съм. Искам да си купа шадраванче. И къде ще го сложиш? На 14-ти етаж в София? На покрива на блок. Едната стена на стълбите е чисто стъкло. Паднеш ли, блъснеш ли за това старо стъкло, падаш от блок. Чакай, какво? Това... по стълбите? Лад, ужас. Буквално докато следваш и пред тебе, директно е стъкло. Паднеш ли по стълбите и си стъркалаш към стъклото, ако стъклото се щупи си рип? То ще се щупи, ако е обикновено, предполагам. Да, обикновено. Не някакъв стъклопакет. И си рип. А, това представя си, ако бай монстъра се напи от 14-ти етаж. Фиум, бау! Аз, брат, значи, докато имаше земетресение пред 4-5 години, или беше земетресение, където беше... Шестица май беше или пет и нещо, колко беше? 5 и 9 беше май, не помна. Казваме го 6. И то, значи, знаеш какво стана? Но това земетресение, значи. Аз си спах и касичката ми стата падна и се събудих. И после майка ми тича, ти казва, слизай бързо, обличай се, слизай! И после постояхме малко долу и се върнах. И ми се слязах да и познай за мандръса, вторичен трус до ку**а и ме облиска по газа в водата. После пак слязах по стълбите и ме задруса пак по стълбите. Добре, това ще го кача с цензура, просто няма как. Не мога да кача толкова брутално нещо без цензура просто. Не че е псовнявам, а просто не мога. А защо ти е цензура всъщност? Брат! Говориш си за задника! А, е дупе. Не ти каза друго. Лиза ли? И други неща каза, освен това. Колкото идея, аз имам срам и не бих качил такова нещо. Ето и аз имам срам. Ама... Къде си? Пичко! Айде, монстър ще те банна ти във войс чата. С една чучка, ще казвам чучка вместо кучка, бягахме от периото. Тя беше пред мене и ми затвори вратата под носа и ме. Виж. Дебеля, гони. Гони малкото момиче. Чай, ще го следвам. Дали ще успее да я убие? Убия май. А, не. Къде е другото педо? Ей, там горе. Чакайте, че това май тръгна след мен. Ох, майко. Колко минути клип имаш? Това едното е пълен инвалид, ми се струва. Ти си пълен инвалид, ми се струва. Къде отиде? И добре. Двете се отпред, чакай, че... Ти двете идват насам. Ай, вие откажете се, бе! Васе, познай какво ядах преди малко. Пица? Не. Сериозно ли ни изгубиха толкова лесно? Да. Познай какво ядах днес. Дюнер! Да. Не беше трудно. Знам. Не знам какво става. Не ме ми си яде... Значи, не всъщност... Яде ми се в мисъл... В мисълта ми си яде. Ама... Толкова ми е тежко. Ядох пилешко и диня. Телешко. Ито! 7777 ми даде 569 точки. Лов за тебе, мен! Но... Вече имаме 242 000. Има 20 GB от 35 и една минута. Аз имам да търся педотата, че
Монстъре, моля те, млъкни! Окей, няма да кажа... Как не ме уби, бе? Въй, това момиче умря! Аз не умрях! Моля! Мале! Изкарах си акъла, човек! Добре, тук определено извадих късмет. И двете мечки гонят един човек, че не могат да го убият. Защо се телепортират при мен? What? Добре, тази врата е пъгнала. Тъй като това ми е първи рунд, ще гледам да оцеля, за да ми потръгне. Че иначе ще ми върви криво. Някой ми даде тук, защото 300 точки. Лов за тебе, мен! Монстъре, тука ли си? Монстъре! Монстъре! А, ето го идва. Добре, 3, 2. За нищо за мотора, който... Пак някакъв моторист се сили и джиджи. Помня старото време, когато знаех японски и го учих. Инго... Вече не знам нищо. Ингорвус... нещо си там ми даде 1300 точки. Лов за тебе, мен. Надявам се да съм го прочел правилно, че... Монстър, къде си сега? Василий, ти учил си някой език, който нищо не помниш от него. Не. В смисъл, учил съм руски, но го помня. А, аз съм учил японски, немски, вече забравих немския. А, японския... Чакай малко! Учиш или се водеше, че учиш? Е, много ясно, че се води, че уча. Еми, има разлика. Съмнявам някой въобще да запомня, в смисъл, съмнявам се повече от трима да запомнят нещо на немски. За живота. Не, ако ще го ползват... Аз знам добре, за една... защо когато си имал такъв предмет и ти го предоставят безплатно, не си си стегнал миризивия задник, що за да го научиш? О, боже мой! Понекато ще си губиш времето, го губи пълноценно. Ето, губа го пълноценно, стримвам и правя клипове и печеля пари. Добре! Майко мила. Ох, жега ми е. Къде си? Ми, следвах и двете перута. Айто, внимавай, внимавай! То падна от кораба. Отиди да го караш. Айде, си в тивс. Този идва насам. Къде? Па предполагам. Човек, той не може да се качи. Майя хи. Айде, бе, пич, качи се. Ще ти подам ръка. Или нещо друго. Някой умря до мен. Аз. Ти май си жив, бе. О, почти се качи. Аз ще заспа, докато се качи той. А брат, ти да не играеш с мишка само, че толкова бавно се качваш. Монстър, това ти ли си тук умрял? Не знам, аз съм пълта. Не съм се опитал дори да бявам. О, майко! Затова ли те викам в клиповете ми? Да ядеш и да не правиш нищо. Аз бягах, но много ми се дояде торта и тръгвам да си хапна и перото ме уби. Добре, брат, не мога просто. Ще се самоубия с тебе, честно. Аре, давай, ама искам правата ти за канала. И какво искаш? Правата ти за канала и да ти наследя всички пари, които си спечелил до сега. Включително договорите. Аха, много искаш. Също, твоята баба и дядо стават и мои. А защо? И ще отида в Дупница да им ипотекирам имота. Ще си взема градинка, ще направя от вашия апартамент. Ще направи апартамента ми. По-логично е да направиш в двора ми. Млъкни. Нали знаеш дворчето? Да, това е голямо. И правя... Какво правиш? Продавам двора... продавам апартамента ви и в дворчето правя... Ама то точно на 100 метра от нас и... Ще има конкурента. Аз съм сигурен, че много хора от града не знаят за... тук до мен. Не, чакай, това трябва да го кътна! Нямаш право на... Не! Ще разберат къде живея! Мале, дано като едитвам клипа се усетя просто да го махна. С цензура ще го оставя. Още ни 15 секунди. Самата дума ще цензурирам. За да не се разбере какво искаш да правиш. Айде, 3, 2, 1. Едното педо е убило само двама човека. Ще иска да правя стриптиз клуб, брат, пред вас. Да, по-добре да при стриптиз бар. Интересно, истината, по-добре, но пак.
Е, пак не съм педо, бе, игра, моля ти се! За първи път разбирам, че мога да се катеря по тия уръдия. Аз тям да се навърпам стълбите, където винаги се скривам, когато ме мързи да игра. Кажи ми са една причина, поради която те мързи да играеш. Ям торта. Торта можеш и после да ядеш. Ама не искам после да ям. Каква торта ядеш поне? Сметана, ягодова... Само аз не обичам сметана. Защо не обичаш сметана? Защото е гадно. Що? Ми откъде разам, не ми харесва. Къде са тия мечки, бе? Писта ми да ги няма. Падам. Ох. А, ето го. Леле, ма това от тия черните. Леле, това е опасно. Трябва да внимавам. Василия, много съм близо до теб. Искам да ме видиш къде съм. Много съм близо. Не мърдай от тук. Е, не брат, не се виждаш в тъпя храст. Еми, добре. То сега ще убия, да знаеш. Няма да ме убия, няма да ме види. Видя ли? Не ме видя. А, моля. Познавам играчите в тази игра. Никой не гледа храст. Да, прав си. А поне клекнал ли си или седиш прав? Не, седя си прав. Бах ти мързела и бах ти вързията. Ако клекна, абсолютно не се виждам. Не, това педо е добро. Ама той е VIP някакъв си брат, който си е дал всичко от портмонето, за да има супер бързо педо. Като си дадеш живота, за да играеш Гарис Мод. Да, точно. Как мога да дадеш пари за това нещо? Айде, той умря. Ето го, този... Хем е по-мал, хем е супер бърз. Този идва насам. Здравей. Здравей. Айде, чао. Така. Това е възможно най-лесният начин да избягаш от педото просто. Ми предполагам си жив. Чакай, връщам се. Може да ти викам, защото има педо, което обикала покрай мен и искам да те убия. А, искаш да ме убиеш? Бах ти лошия. Стой да видя по кой път да мина. Ето отсам... Тези убиха доста хора. 20 живи има в момента. А, той е зад мен! Е, са си брал лайката. Къде си, бе, монстър? Жив си. Майко мила, не мога да повярвам. 17 живи. Ако оцелееш... Не знам. Ще репортна просто. Вау, заплахи. А, не ти ли показва, че ще кикне за АФК? Този се качва нагоре. Не. Здравей, бягай, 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 защо клекна, бе? Добре, качи се. Браво, измъкна му се. Този идва за мен. Не, не успя. Падна долу. Добре, тук съм на малко по-безопасно място за момента. Ама трябва да сляза, де, че ще скисна. Искаш ли монстър да ти го докарам? Не, ако го направиш, аз левкам просто. Този ще види ли, че има хора тук горе? Не. Знаеш какво, аз стоим да правя бургери. Врата, затвори се! А, добре, затвори се. А! Ох, сега пък при мен има мотористи. А! Отвори вратата бързо! Чакай! Мале, добре, че то не ни видя! А как не ни видя, ако не е тайна? Имаше прозорче. Ама това съм Стич, ба, съм нисък. Не ми говори, виждам те. Добре. Кучко са е левка. Спок, той няма нито мен, нито теб да хване. Колко стамина имам? Добре, еми, изи, пизи. Нито веднъж ще ме хвана. Цяла игра не мръдна, беше прав и яде торта. И аз отново не съм педал. Не ми казвай, че пак ще се завреш там и ще седиш на едно място. Монстре! На по-добро място застанах, ама някаква пача ме издава. Ела, ела слез долу, моля ти се, слез долу. Аз съм долу на мен. Слез! Ела, ще ти дам лопата! Ако слезеш долу, ще ти дам лопата да копаш злато. Монстре! Монстре! Къде бе? Слез я... долу! Аз съм долу! Ела на моста! При зелената... Аз съм на моста! Не си на моста! Аз съм храста под моста! Какъв храст под моста, бе? Тук има... няма храст, бе! Монстре, къде си? Слез долу! Пора, ба!
Аз съм толкова долу, където мога да съм. Не, не си! Слез долу под земята! Да! Ще ти взема, ще щупа главата с тая лопата, ти казвам аз. Само да дойда. Не щупаш с лопата. Мале, той екрана ми как... Чакай, трябва по-бавно да се движа. Съм буквално до мен, аз съм омръзнал тук. Не мога да кача лопатката ли, бе? Васе, вземи ме с лопатката. Брат, чакай. Не мога да... Абе! Тъпа лопата! Някой да ми помогне да я кача тая лопата. А! Опа! Добре. Опа. Къде си, монстъре? Намери ме. Кажи да с лопата съм! Кораб. Искам да ме изкопаеш. Аз съм съкровището. Чакай! Чакай, че перото ме ще изкопае. Така, тръгни си, тръгни си. Ела са тука. Оп, оп, оп. Не купаеш добре. А, така, още ми опаста. Перото те видя. Добре ме преби, да знаеш. Умрял съм прав. Леле, ей сега я ще мра. Помост! Помост! Не, не го оцелих! Имаше половин клип истории, имаше половин клип педобер. Не знам, обаче аз докато обработвах видеото направо паднах да се смея. Надявам се епизода на вас също да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!